Сложи и кюфте да видим кой ще изяде. Гледай да няма лук на картоф. Сложи кюфте и картоф. Ма нема си буташ ръката да видим кое първо ще изяде. И лука изяд. Аз казах на майка, няма да има работа. Дина почва да съд целият двор с картоф. Сега не съм местил. Ами нали това ти казвам. И все едно, че не знае, че ще яде картоф. И тия вашите салами и такова ги не яде. Преседнай. Дай му от ракията и от това да ми бъдеш тръпне. И от картоф. Картофчето. Много му е такова, бабо, трябва да му вдъвчиш. Нали? Ай, стига достатъчно.